Добър вечер, това са новините на телевизия Шумен в последния ден на януари. Аз съм Ирина Павлова. Започваме с водещите теми. След дълги разгорещени дебати, Общинския съвет прие почти единодушно бюджет 2019 на община Шумен. Нови данъци за моторните превозни средства. По-нисък ще е налога за най-масовите леки автомобили за сметка на мощните коли. Рекордно ниска безработица в Шуменска област през миналата година. Средногодишното равнище е малко над 10%. Общинският съвет прие бюджет 2019 на община Шумен след дълги и разгорещени дебати в сесийната зала. Заседанието продължи близо 10 часа. Макрорамката е 80 милиона лева, 40% собствени приходи и 60% от държавния бюджет. Още в началото на дебатите съветниците от БСП обявиха, че ще гласуват против предложения от Общинската администрация проект на бюджет за 2019 година и надълго изложиха мотивите си, направиха искания към документа. Предлагам това, което коментирахме първоначално, парите за карти за пенсионери и многодетни майки да се увеличат на 120 хиляди, за да не се вдигат те тази година. Предложението не се прие. Да се заделят 500 хиляди лева допълнително, конкретно само за рехабилитация на общинската пътна мрежа вътре в населените места. Тези средства конкретно могат да бъдат заложени в параграф 40 на бюджета. Тоест да се увеличи с още 500 хиляди. Бюджетната прогноза е 5 милиона и 500 за приходи от продажби на общинска собственост. Давайте. Добре. И това нещо може да се случи евентуално, когато има продажба на имоти. Съветниците задължиха кмета да внесе актуализация на бюджета и там да бъдат включени до 500 000 лева за улични ремонти в малките населени места на общината, ако обаче има продажби. Имате предвид, ако продадем повече от това, което е... Именно! А, имате финансисти, и аз съм така, правил така, бюджет. Така, да, но вие видяхте, че тази година точно се, че продажбите не можахме да го изпълниме плана, защото се, няма кой да купува. Благодаря. Да. Освен това, само да ви кажа, че освен тези 120 хиляди, които сме заложили, заложили сме 84 хиляди лева за осветление. Заложили сме допълнително 100 хиляди за асфалтиране. Това са освен тези 120. Крадоса на емоцията вдигна намерението на Общинската администрация да изгради кухня майка, която да зарежда с готвени ястия всички детски ясли и градини. Стана ясно още, че общината ще дотира храненето на всяко дете в тези заведения с около 1,90 лв. На ден. Останалите пари до близо 10 лева се поемат от държавата. Нови данъци за моторните превозни средства гласува днес Общинския съвет. Те ще влязат в сила след публикуването им в местен ежедневник. С изменения в закона данъкът вече се изчислява по нова формула според мощността на колите. Предложението на Общинската администрация за налог малко над предвидените минимални ставки беше атакувано от съветниците от опозицията с искане данъкът да остане най-нисък. Вие трябва да вземете решението на Общинския съвет само за определените размери в тези граници. Относно киловатите, до сега от 2012 година насам са приети ставки, които Община Шумен е спазвала. Тези ставки на данъците към момента не се променят в общината. Променя се единствено и само на новите две категории, които са въведени с закон. Ние просто предлагаме да бъдем на минимума. Тоест, ние така или иначе увеличаваме, предлагаме минимума по закон. След дебати повече от час, администрация и съветници се консултираха и решение беше взето. Данъкът за най-масовите лекотоварни автомобили ще бъде занижен за сметка на налога за мощните коли. Собствениците на лекотоварни автомобили ще получат писма от администрациите с инструкции за предеклариране. За област Шумен те са малко над 3000. Местният парламент реши да няма винетки до шуменските квартали Макак и Мътница. Съветниците единодушно подкрепиха предложението на кмета пътищата да отпаднат от републиканската пътна мрежа и да станат общински. По време на разискването по предложението на администрацията, председателят на групата съветници от БСП Веселин Пенчев заяви, че Общинския съвет не е компетентен по такива въпроси и от решението няма да произтече нищо. И ни се предлага днес ние Общинския съвет да разгледаме този въпрос. Извинявайте много, но този въпрос може много лесно да бъде решен, ако кмета инициира, води разговори, включително не само от позицията си на кмет, но и по силата на
обстоятелството, че той е председател, областен координатор на партия ГЕРБ в Шумен. В отговор, кметът призова общинските сесии да не се превръщат в политически говорилни. Аз съм кмет, първо. А това, че представлявам определена политическа партия и съм местен лидер, да, правя всичко възможно, за да решавам проблемите на моите съграждани. И именно за това съм разговарял не по-малко от 5 пъти с министърката на МРРБ. Разговарял съм и с други, от които зависи решаването на проблема. Но аз искам да изразим нашето общо съгласие на всички общински съветници, за да може да подкрепите това, което искам аз от МРРБ, от министъра. Кметът поясни още, че за пътя до индустриалния парк няма да се искат винетки, тъй като кръговото кръстовище е общинско. Омбудсманът Иван Капралов цитира становището на МРРБ, което гласи, че първата стъпка е решение на общинския съвет. И да влезем в тип споразумение с агенция Пътна инфраструктура, който да реши големия проблем с поддръжката. Това е предложението, пред което сте изправени. По данни на Пътната агенция, до сега поддръжката на отсечките до двата квартала е струвала около 500 000 лева годишно. На заседанието си днес съветниците упълномощиха представителя на община Шумен на предстоящото общо събрание на ВИК да гласува за запазване цената на водата от преди увеличението й. Събранието е насрочено за 6 февруари. Представителя на общината ще гласува за и в общото събрание на асоциацията по ВИК, където също ще се дискутира цената на водата. Сега към останалите теми. Спад в престъпността и по-висока разкриваемост през миналата година отчете шуменската полиция. Основен проблем на територията на областта остава битовата престъпност. През миналата година са регистрирани 823 посегателства. 2020 криминални престъпления са регистрирани в Шуменска област през миналата година или с около 9% по-малко сравнено с предходната. Разкриваемостта леко се е повишила. 54% от престъпленията са завършили с установяване на извършителя. Най-голям дял от тези престъпления заемат престъпленията против собствеността, които съответно са проблеми, са бич за нашето общество. Тяхната бройка за 2018 е 823, а предходната е бил 904. Тяхната разкриваемост се е повишила от 49 до 56%. Над половината от престъпленията против собствеността са станали в град Шумен. В селата битовите посегателства намаляват. Основната заслуга е на мобилните полицейски екипи, които обхождат малките населени места в региона. Акцента е опазване живота, здравето и имуществото на самотно живеещи възрастни хора. Но, както виждате на презентацията, имаме и сигнали за незаконна сеч, т.е. опазва се и общинското и държавното имущество. Полицаите реагират и на множество сигнали за нарушения на закона за движение по пътищата. Най-често проблемът е високата скорост. Статистиката показва увеличение на катастрофите през миналата година с 11%, 749 срещу 674 през 2017. По-малко са загиналите, 18 души при 24 жертви на пътя в предходната година. Отбора Млад огнеборец от Дивдяволското училище Панайот Волов получи награда от Спортната асоциация на МВР за 2018 година. Тимът от Шумен е републикански шампион по пожаро-приложен спорт. Отличието беше връчено от директора на Главната дирекция пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Николай Николов. И още теми в емисията. Рекордно ниска безработица отчете в Шуменска област през миналата година. Средногодишното равнище е с 10,4%, което е с 2% пункта по-ниско спрямо предходната 2017. По данни на Агенцията по заетостта, безработицата в региона е по-ниска дори от 2008 година, когато равнището е било 11,4%.
около 7900 средно са регистрираните безработни за 2018 година. За една година броят им е намалял с 1500 души. Най-значителен е спадът на продължително безработните с 1300. Броят на младежите без препитание е намалял с 14% и в края на 2018 те са 970. През годината над 12 000 души са включени в мероприятия за професионално ориентиране и мотивиране, реализирани в бюрата по труда от областта. В град Шумен средногодишното равнище на безработица е 3,4%, с 0,2 пункта по-ниско спрямо 2017. През 2018 година в бюрата по труда от областта са заявени почти 6 000 работни места. Най-голямо е търсенето в преработващата промишленост. От агенцията по заетостта напомнят, че до 28 февруари се приемат заявления по проект «Родители в заетост». Ще се запази ли топлото време, ще разберем от прогнозата. Хубава вечер, дами и господа!